Всичките ни кампании са центрирани и фокусирани около това, че трябва да го слушаш, независимо за кой си избереш. Абе избери си някой, гласувай обаче. Новите проекти, ние вече имаме опит от няколко години, те бяха по-големи кръци, защото не, още не наяли се. Като се употреби един проект, прави се нов. От същия модел обаче, същите отзад зад кулисни играчи, ченгесарница, дълбоката държа, кланови, Изхъбят се едни, пускат се други. Но не се променя нищо по същество. И казват, ние сме нови. С какво сте нови, бе? Черчи казва, ни, какво беше демокрацията, няма по-добро. То за това. А дали е така? А, а дали е така? По времето на Платон е имал демокрации, Демократично са осъдили на смърт неговия ментор и учител Сократ. До кога ще го представя това нещо? До края. Аз съм отвратен, честно казано, от сегашните изборни кампании на всичките политически партии, защото а, какво наблюдаваме в социални мрежи, включително в рекламни материали. А, кална война. Това, което наблюдаваме, масово всъщност зарято пространството с карикатури, с колажи, с мимове, да. Забравяне дебата. Тотално изключено от цялата предизборна кампания да, в общи линии отношението на политиците към всичките процеси, които предстоят пред страната ни, но и към гласоподавателите, няма как после да не се отрази и обратното после, отношението на избирателите към политическите партии. Си да не се очудват после защо хората не гласуват, нали, като виждат тази тая развала, или как да кажа, както вие споменахте, тя мемета, мимове, нали, Тая се отвращава хората, защото хората не виждат в това бъдещето на своята страна. Това е, е възпитаване в лош вкус. Все едно някой ти сложи буламачи и да ти каже, трябва да ядеш. Аз не ти искам буламачите. Не ти искам бокуците. Значи, като няма стойностно нещо, как да, да искаш него? И това е нагос. Вместо да възпитат и да, да дадат нещо по-добро като качество, като продукция, като послание, те държат да има ниско ниво на предлагане. Предлагането е ниско. И казват, гласувайте за това. С една дума те възпитават а, самите избиратели, че това е на, на масата. И така ще бъде така. и в бъдеще. Даже кампаниите им, повечето кампании на политическите партии, както за Европарламента, така и за Народното събрание, по никакъв начин нямат своя доктрина, своя програма, своя визия, която се различава. всичките. Ако им погледнеш програмите, те са почти до сущ еднакви, с някои редки изключения, които може би ще коментираме по-нататък, но Всичките им кампании са центрирани и фокусирани около това, че трябва да гласуваш, независимо за кой си избереш. Аби избери си някой, гласувай обаче. Целият им фокус е в това човека да пропилее реално гласът си. Да, да, за това българи не ни казваме, че не трябва да гласува, даже за да възпита политиците, че не им харесват тия, посл... тия псевдо. Те нямат послания, послания. защо да, и за какво да, трябва да се да гласува. Българи трябва ами, да не ви начин, да приете да. Да си сметка, не може да ни казвате, гласувайте за нас, след като нищо не предлагате. В крайна сметка, последния път а, после гледах го видеа, в които е моето изказване: за това да не се гласува. Изона хора да не се гласува. После изядох много як Хейт от сумати хора, които ето, нали, как, yeah. те, да, как сме да, да орковци, как а, а, Герпи и ДПС са ни купили, защото те са твърдите дърва. Да. ти много ясно каза, защо всъщност това не е достатъчен аргумент. Това yeah. да си против Герпи ДПС, което окей, okay, хубаво, нали, няма лошо, но а, това не е достатъчен аргумент за това, защото трябва yeah. да. да се гласува, просто защото ние ни го изведохме в миналия подкаст, нашите зрители могат да го видят отново, но мисълта ми е следната, че който в моменташната политическа система на плетокрация призовава българите да гласуват, той в крайна сметка цели да употреби техния глас, тяхната енергия, техните надежди дори. На практика, какво те претендират изобщо за. Uh, това да се гласува след като uh, виждаме, че новите проекти, ние вече имаме опит от няколко години, те бяха по-големи кръци, защото не, още не наяли си. Mm -hmm. uh, Най-случайно някой казваха, че същия модел на гер дори ще го нарекат на Пепе и така нататък, но даже по-нагли. Uh, оказват се по-нагли, по-безкруполни, малко в... Uh, тенденциите, които виждаме в Западна Европа и Штатите, просто не им дреме нали? за това, че е, просто се излагат, има страхотни скандали и ги покриват медии, медиите се повече. Аз знам как мога да ушким се дига е, на поднапредни е, места сме по медия на свобода. Това е точно обратното и е всеки нормален човек го вижда. Но въпреки всичко нали, е, е, на госта е, гласувайте за нас, но ние ще правим същото. Което и преди... Каква е разлика дали Геп или другите? Нали, те поне имат вече лош имидж <laughs> и трябва да, да си оправят имидж. А идват едни, които имат преденците, те са различни, и след това се наакват и правят още е, по-големи злоуми. Това е. Още е е, по-вредни неща. Това е долна манипулация с господавателите изобщо. Целта им е точно това да изкарат, да манипулират в емоциите хората, че всъщност те са виновни за кризите, които всъщност същите тези партии инженират и всъщност докарват на нали, ни нация. Просто Защото българите трябва да разберат следното. И има един такъв гаден номер което го има при демокрацията, да се употреби един проект, прай се нов. От същия модел, обаче, същите отзад, зад mm -hmm. кулисни играчи, Ченгесарница, дълбоката държа, клановете, особено тук разните комунисти с чужди агентури. Всъщност, изхъбят се едни, пускат се други. Но не се променя нищо по същество. Казват, ние сме нови, какво сте нови, бе. Нищо не сте нови, нищо ново няма. Абсолютно точно така е. Даже аз ще, ще ви кажа, защото това в някакъв смисъл изпълнение е изпълнение и те Преди време имаше нали, тази книга, те знаете, на Франци Фукояма за, за края на историята. Иначе дошло времето на края на историята. А, нали, имаше даже разни консерватори, дете те спряха. ето показа се, че всъщност не е вярно, че това е така, нали? но ще кажа... Как се показва, че това не е така? Това е, че е точно това, което ние говорим за негласуването, за промяната, за идеите напред. Защото това, което и, и Костанин каза за а, това, че липсва дебат, това е нарочно провокирано, точно както го какте, да свикнат хората с идеята, че няма друго. Че това, това е. е просто да. Нали? Ти, тия, тия, неща, това са нормални неща и трябва да свикнем с тях и да ги възприемем за нормални. Нали? И това е, че края на историята и както беше Черчил казал, и какво беше демокрацията, няма по-добро. То за това. А, е така? А, а да е така? а, дали е така? Той като някакъв бог се явяваш, не вярват богове. Какво mm -hmm. като го е казал Черчил? Да, да, точно така. Е. Истина ли е, например, след като знаеме, че по времето на Платон е имал демокрации, демократично са осъдили на смърт неговия ментор и учител Сократ? Да. Питам, наистина ли демокрацията е най-добра? След като от древността има много мъдреци, като Платон, който казва точно обратно, изобщо не е демокрацията е най-доброто нещо. Аз ще кажа че не, и ние ще го покажем това, че има по-добър модел и това е хистокрацията. Точно така. И това е тема и на разговора ни. Но действително това са номера. Едно и също се показва и след това ти си виновен, както ти го каза. Отро, отравяш средата и после обвиняваш избирателя за това, че отрова на средата. Виновен, Що не защото не, гласуваш за, а, не гласуваш за измамници, за това гласува за другите измамници. Да. Що не ядеш, Аз се питам, как избирателя, който гласува за тая дадена партия, която е измамила, примерно, своя електорат, как да носи той отговорност, той избирател? И нали? как да носи След това казва, гласува за нови. Като виж, че новите също котило и изпълняват същите поръчки, просто сменят ги като в Петки. Точно да. това са съвъзично... И това на същото време е бяг от отговорност на самите политически партии, коалиции, не коалиции и всячески такива сглобки. бягане от всяка отговорност. Това, това не за... са дължавници, Това не, това не е казваме, че са държавници. Пъ... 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 Пътократи, т.е. те си изпълняват някакви кооперативни интересни, не такива. Тогава си мисля, че моментият български народ да. с противопоставянето, евроатлантизъм, русофилство, до кога ще го представя това нещо? До края. Имат, имат ли свой програмата, имат и визия реално за българско развитие.